Ето може да видите вече децата се хранят на столчета, не на земята и се хранят с лъжици. За първ път до сега им показахме как се държи лъжицата, защото те знаят как се държи лъжицата, обаче много им харесва. И от днес нататък ще ядат само с лъжици. И нека да видим сега какво свършихме през тези дни. Да направим обиколката. Боядисахме абсолютно всички прозорци, вратите. Купихме огледало. Имаме огледало, за да се виждат децата. Why he is sleeping here? Go inside. Go inside. You have beds now. Децата още не са свикнали, че имат нови легла и нови матраци да спят. Да, ето новите чапанки. Новите обувки. Да, купихме вода, туба за вода. Купихме две такива туби за вода. Едната е за чиста вода, а другата е за вода за миене на ръцете. Изчистихме навсякъде, където бяха всичките тия шуми, бокуци. Бяха се заринали в бокук. А това е банята, която може би другия път ще я поправим. Така. Ето го бидона. Новия бидон. Бяло, зелено, червено. Виждате българското знаме. Поне малко направихме така да им е весело. Новите пердета, новите завеси. Ето. Така, и влизаме в що годе уютно и подредено място. Това са новите матраци, новите одеяла. Тройни са леглата, така че могат да спят повече деца тук. Също така купихме и такива постелки, защото те са свикнали да лежат на земята. Тези постелки ще им помогнат да направят прехода от земята към леглото. Виждате, имаме и болни деца все още. Ето го малкия кашля и си беше легнал отвънка на земята. Така, отиваме в другата стая. Тук имаме още легла. Ще видите после в филма. Тези две стаи беха напълно празни. И как изглеждаха преди и как изглеждат сега след. Ето ги новите завеси. Много са хубави. Ще ми помогнат поне малко за маларията. За комарите. Така. Има още 3 стаи. Това е стаята на момичетата. Тесничка, но тук спът в тази малка стаичка 6 момичета. 6. Така. Ето тук и вече последния малатрак, който сложихме днеска. Да. И тук имаме още едно болно дете. Всичко е ново, чистичко. Още едно болно дете имаме. Това е стаята на момчетата. Така. Четките за зъби, които донесохме, ако не сте виждали къде ги държат. Ето тук. Другия път се надяваме да измажем стените. Склада е фул. Всичко е пълно догоре. Беше празно, заредили сме ги. С играчки, лекарства, всичко има. Храна, най-вече. Храна има.
най-вече, така че... Ще видите в началото, когато дойдехме, имаше съвсем малко боб и малко ориз. Това беше храната, която имахме. Сега сме ги заредили за 2 месеца напред. Даже не може да се хване цялата храна тук. Тук има един чувал с боб. Да. Caesar, you want to say something? I want to thank everyone. Okay. Okay, I want to take this opportunity to thank all of those who have helped our kids. Our kids now, food is there, everything is there, and we are so happy and so excited. May God bless you. Continue supporting us. May God reward you for everything you have done for us. This is so wow. This is so amazing. I want to thank my mommy for everything she has done to me. I do this because of her. I was once a young child like this, and she supported me up to now, and I am so amazed that I am able to help a huge family like this. This is God is so amazing. God is will. May God bless you, Mom, for everything you have done to me and you have done to all of this family. And that Tony, may God bless you. May God reward you. All the glory to be God. Yeah. We are nothing. Just we are instrument in His hands. So God put in our heart to help the others, so we obey because we love Jesus. Amen. Толкова свикнахме с децата, че не ни се тръгва, ама няма как да. И вкъщи ни чакат. Да, шушички.